твоя текст. Ти си изтеглила текст номер 4. Текст номер 4 се казва "Кой как се труди". Заповядай. Кой как се труди. Праща на почивки, къси жито носи на гърба си. Рунчавелка има грижи, жела и събира гърби нижи. Ешко влачи, храсти, стрити, ябълки върху водите. Ястребичката и гриба носи към гнездото си свива. Чудесно си свива, Даниел Петров.